Здравейте! Ще ви представя схема за валихидратна обмяна в черен дроб. Първо да нарисуваме един голям черен дроб. Така. И да кажем, че след нахранване глюкозата в кръвта се повишава и първите органи, в които тя влиза, това са черен дроб и бета клетка на панкреас, защото в тях има GUT2, който реагира на високи кръвнозахарни нива, т.е. има нисък афинитет към глюкоза, което значи високо каем, и глюкозата веднага влиза в тези два органа. Първата стъпка, след като влезе и тук и там, в бета-клетката, е да стане глюкоза 6-фосфат. Това става с АТФ, една молекула, става с ензима хексокиназа, само че тук е глюкокиназа, четвърта изоформа при бета-клетка и черен дроб. След което главният път на глюкозата след нахранване в черен дроб е да стане гликоген. Това става с помощта на превръщане в глюкозо 1-фосфат с фосфоглюкомутаза, след което глюкозо 1-фосфатът става УДФ глюкоза и така нататък и се превръща в гликоген, т.е. склад. Ензимът е глюкоген синтаза, активира се от инсулин. Следващото превръщане на глюкозо 6-фосфата, което е възможно в валихидратната обмяна, е да стане пироват с гликолиза, след което окислително декарбоксилиране и ацетил-КоА, превръщане в ацетил-КоА. Оттам ацетил-КоА с помощта на биосинтеза на мастни киселини и процеса се превръща в мастни киселини. До тук абсолютно всички процеси се активират от инсулин. От какво зависи към къде ще тръгне глюкозата? От съотношението АТФ-АДФ зависи естествено. Защото ако има достатъчно енергия, тогава глюкозата ще бъде насочена към склад 1 гликоген и след като се напълни този склад, ще се насочи към следващ склад, който се нарича триацилглицероли. За тази цел са необходими 3 мастни киселини и 1 глицерол. Само че основата на натриацилглицерола, на ТАК, за да започне синтеза, е необходимо да имаме активната форма на глицерола, който се нарича глицерол 3-фосфат. Така двете се събират с 3 мастни киселини и се получават триацилглицероли. Как се получава глицерол 3-фосфата? Има няколко варианта. Единият вариант е да се получи от една от триозите, които се получават по време на гликолиза, която се нарича дихидроксиацетонфосфат. След което той директно става глицерол 3-фосфат с един ензим, наречен глицерол 3-фосфат дехидрогеназа. Други пътища на глюкозата в черен дроб. Ами, може да тръгне по пътя на ПФП глюкозо 6-фосфата, по пътя на ПФП, пентозофосфатен път, с главна цел получаване на надфосфат H. Надфосфат H. За какво се използва в черния дроб? Ами, първо се използва за синтеза на мастни киселини. Като синтезен процес той изисква редукция. Така че надфосфат H. Второ, освен мастни киселини, тук и синтезно холестерол се извършва. Друго. Надфосфат H се използва и за скъсени електрон пренасещи вериги. За специфично, неспецифично хидроксилиране се използва. За при детоксикирането на ксенобиотиците. Други монозахарити, които също се разграждат в черен дроб, това са фруктоза и галактоза. Фруктозата първо става фруктозо 1-фосфат с фруктокиназа. Тя се разгражда от алдолаза Б на 2 триози. Едната пак е дихидроксиацетонфосфат, а другата се казва глицералдехид. След това той се превръща в глицерол и глицерол 3-фосфат. Така че в крайна сметка виждате, че отново може да се включи и да се получат триацилглицероли. Това е в основата на така наречения неалкохолен мастен черен дроб, който се получава при прекомерна употреба на фруктоза. Каква е съдбата на получения ТАК? Съдбата му е в черен дроб една, за разлика от мастна тъкан, да бъде изведен от черния дроб. Това става с помощта на формиране на мехурчета, които се наричат
Това са липопротеини, наречени VLDL. Или липопротеини с много ниска плътност. Те извеждат триацилглицеролите по този начин и в кръвта се трансформират вече в други липопротеини, като LDL най-накрая се формира. Ако този процес бъде невъзможен, не се изведат от черния дроб, ще се получи мастен черен дроб. Друг моносахарид, който също се разгражда, само че този път за разлика от фруктозата, само в черен дроб, а тя може и в други органи, това е галактоза. Галактозата се превръща с галактокиназа в галактозо-1-фосфат. След това става глюкозо-1-фосфат. И след това той става глюкозо-6-фосфат. Въпросът. Може ли галактозата да стане глюкоза? Отговор е да, може, защото след като тръгне по този път, тук вече в черния дроб има един специфичен ензим, който се нарича глюкозо-6-фосфатаза. Намираш се само тук и в бъбриците и участваш в глюконеогенезата, т.е. това е част от ГНГ. По този начин галактозата може да стане глюкоза. Може ли фруктозата да стане глюкоза? Да, може. По този път с фруктозо-1-фосфат, дихидроксиацетон-фосфат и после това е обратим процес нагоре, защото този процес нагоре се нарича ГНГ, глюконеогенеза. Така че да, фруктозата също може да се превърне в глюкоза. Когато има прекомерна употреба на тези монозахариди, първата роля е да бъде складирането на въглехидратите под формата на гликоген. Разбира се, че основно това се случва от глюкозата. Така че, освен това, тук се извършва в черния дроб и този процес, глюконеогенеза, на който се разчита 90% от самият черен дроб. По този начин глюкозата може да бъде изведена през ГЛУТ2 и това лежи в основата на разграждането на гликогена с гликоген фосфорилаза и отделянето на глюкозата в кръвта, което лежи в основата на поддържането на кръвно-захарното ниво от черводробния гликоген. Мускулния това не може да го извърши, защото там липсва този ензим, наречен глюкозо-6-фосфатаза. Представих ви схема на черен дроб с въглехидратна обмяна.